Търсите да закупите тристаен апартамент в този район до 150 000 евро. Последвайте ме. Влизаме в монолитна жилищна сграда с асансьор. Асансьора е с долно машинно отделение. Асансьора стига до 6-тия етаж, затова се качваме един етаж по стълбичките. Апартамента се състои от входно антре, всекидневна, кухненска част, която разполага с трапезария. В тази част имаме килер с перално помещение, и баня с тоалет. Жилището разполага с изключително светла и просторна детска спалня. За да стигнем до родителската спалня, минаваме през всекидневната. Родителската спалня има излаз на слънчева тераса. Ако се интересувате от този имот, може да ме потърсите на 038 99 49 49.